Мистер Геймър. What the hell? Днес ще играем. Оф, майка му стара. What the hell, къде си, бе? Не знам. Хора, знаеш колко ме близо сега? Играем Roblox. О, what the hell, бе? Не, чушки са ли? Да. Ами тук ще опитам някак да умира. Та, нещо ме уби. Ако има тепи... Дай то път сме на пака. А то ме ли има тепи? Така, Range Combat няма да си. Или пък ще си. Избягай. Select spawn. Аз му избягай. Къде си, бе? На който. Тук някъде се степат някакви. Аз тук степа. Да. Аз съм! Идам. Аз тук не се умирам един път. Сега се го убих, бе. Да. Аз тук не се умирам един път. Така, защото с братовчет ми сме тим. Малко са го нацепили него, де. Ама само мъничко, нищо повече. What the hell, майта праснах. Ой, what the hell. Сайда. Аз пак спамвам на ред лайна. Не, моля да чакам. Сега чак само ще избора арморито. Пак ще ми е такъв. Да знам сега да ми се е оправил бъга. Не съм на ред лайна. Ми се е оправил бъга. И го насепих. Аз тук видях един дето. Да, аз съм на ред лайна. Тук един го видях. Боже! Помощ! То се не види. И аз мога тая игра. И аз там не видим. Аз съм тук, Алекс, аз съм този за теб. Има някакъв там долу. Боже! Там има един. Зад нас! Аз да отцепа един гестове. Един тук са. Нацепи един гест. Аз може да ме подаде зарядното. Ще решам да го стигам. Къде си? Тук. Значи хора за малко това просто... И само оня ли се убил? Тъй. Ето това ще пробвам тут с нещо. Дай на редлайн, къде е това? What? Той е много бъгнато, бе. Пас си тук, аз съм за теб. Аз имам гранатка. Ще хвърлям гранатки. Пък тя моки-токи. Какво? Какъв то пак, бе? Аз мога да сам не видя. Имам граната. Имам и моки-токи. Откъде, бе, човек? Той си ги дава. Не! Малко хвърлих бомба. Как става вчера? Нищо не става. Прасна ли там? А той още ли е жив? Прасна, ма направи. What the hell, ти имаш най-много точки, аз имам най-малко точки. Не искам. Тук що исках да... Game reset. Тук що исках да... Кажете ми, какво е това? Тук що исках да изколам. Добре. Да спона при теб и да цепа. Аз не съм класацията. Уникално. Добре, сега кой ще избираме? Да, знам. Чакай сега видим. Capture frag. Аз избирам Bot Battle. Да покажем на хората какво е Bot Battle. Да, Bot Battle е. Bot Battle е. Така, значи сега ще видим първо кой да е. Първия. Първият да ми е за снайперчето. Тъкмо да ги чакаля там ботаците с AVP-енцето, както аз си го наричам. Не знам дали точно тук е AVP или сколт или молт или чушки. Не знам. Но всяко ми... добре. Така, нямам никакви шотове. Супер. Да, ще избера този клас. Да, ще ги разгледам. Значи едит, ако го едитна. Тъй... Аз съм винаги с това. Аз съм винаги с невидимото.
Голд револвер, мале! Не! Ужас. О, тук кабел на мишките ми се приплита и... Да, Айде. What the hell, какво? Кой застана пред мене, бе? Мале, откъде ти пъти? Да, убиха ме! Аз съм убил някакъв Дон. Или Дон. Не знам. Армори пак. Добре, Range Combat. Сега, дай да видим на кое място мога да се спалнам. Ато и Enter. Аз как се го праснах от тук? Аз пак си имам две неща за да не видим. Да, имам две неща за да не видим. Супер. Но сега... Нещо бъгна всичко. Мале! 300 хилт може. Опа. Някаква градина. Мойти оля. Ей, оля, малко, някакъв. Такер ме уби! Пахнге! Обръща! Камери пак този път ще изберем ТОС. Селекция Enter. Ай, сега вземем това и го къртим. Мен винаги гонята, бе. Знам, че съм дебела, ама не съм супер. Да, аз дойдох, мале! Тракер! Аз дойдох всички мен. Не, откъде ма бият, помощ! Не мога. Да, убиха ме. Айде утре да помогна малко. Ще кажа ни става. Те по-тука нещата. Убиха ли там? Чушка. Мале! Той беше уникално тъпо. Аз да тръгвам да бягам и те да ми сложат. Ой, не просто. Мари, бе, ядка, бе. Добре ти. Майко, по-човек, тъпанар! Да, убиха един тракър и два дрона. Той беше просто нещо заби. Enter game! Мале! Хора, като сега това може да бъде за видеото. Защото като гледате толкова колко се излагаме, тъй че май видео ще се казва best fail ever. Тъй че. Чао!